Да направим сега едно видео в тъмното, да се види как лявата лента не е само лента за изпреварване в интерес на истината, става си за лента за движение. Когато има натоварен трафик и лявата лента се превръща в лента за движение. Ето в момента ние сме в дясната лента, движим се с 80. В лявата лента се движат колите с около 100. Ето спирачки бият. В колона един от друг, на безопасна дистанция и никой няма проблем с това, че колите пред него карат с 100. И ми ще карат. Трафика натоварен. Ето вижте какво стане назад. Нямат край. Да, ограничението е 120, но вляво се движат с 100 нагоре-долу, може би там някъде. И забележете как си са в колона един за друг. Реално никой не се е прибира вдясно да даде път на другия зад него, който видиш и може пък да иска да кара с 120, 130. Бе да, те всички, които са в лявата лента в момента, искат да карат по-бързо. Лови, когато трафика е натоварен, няма как да стане. Когато се разчисти трафика евентуално, тогава вече или ще почне да дават газ, аз между другото ми се струва, че вече малко се забърза лявата лента, честно казано. Или ще почне да дават газ и чак тогава ще почне да се прибират дясно, да правят път, нали, на другите за тях по-бързите. На това, че някой отзад идва и примерно иска да кара с по-висока скорост, това съвсем не означава, че всички останали пред него, които са, било той в лявата лента, трябва по някакъв начин да се изпарят или веднага на момента, на секундата да минават дясно и да му правят път. Няма такова нещо. Всеки си кара, било то и само в лявата лента, в колона, един от друг, на безопасна дистанция и вижте как никой на никой не се залепва отзаде, на никой не святка, не бипка, не го минава отдясно, много интересно. И е така, две коли между другото минаха в дясната лента. Гаранция, че ще излизат обаче от магистралата тук на тази отбивка с 500 метра. Всички други си стоят вляво и си карат в колона без да имат абсолютно никакъв проблем от това. Айде, успех от мен!